Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Алекс Ю и вие гледате шоуто на Алекс Ю, където ви вдъхновяваме да живеете един живот, който наистина си заслужава. Днеска ще говорим за това как отслабнем без диети и темата е много интересна. Дори за някои забавно, но много важно и от нея може да научим много. И тя е, защо котките, домашните любимци, котките, в Щатите и в Канада, а дори и в Англия, в така наречения западен свят, са дебели. Но ще се концентрираме в котките в Щатите и в Канада, защото аз съм най-много познат с тях, след като съм живял тук вече десетки години. Напишете вашите коментари на тази тема, ако имате някакво изживяване, защото от тази тема може да се научим много. Защо котките са дебели? Котките в природата не са дебели. В природата, въпреки че и вкъщи в природата спът по-много, те са лениви животни в по-голямата част от деня си, в природата, дали ще е един тигър или дива котка или лъв, не са дебели животните. И котките в този случай. Но в домашните любимци в Щатите са наблюдава една тенденция в последните години. Котките са много дебели и голяма част, да не кажа почти всички, са с наднормално тегло. Което е много странно, защото това преди не се е случвало. И отговор слиза единствено и само до храната, с която котките се хранят днешно време. Храната идва в едни чувалчета, чувалчета пакетирани, в които да, казва, че има всичко необходимо за котката. Но истината е, че се получава така, че котките са дебели и нездравословни, между другото. С много видове болести, които не са типични или непознати за преди за котките. Така че какво се случва? Храната е произведена в завод. Няма нищо истинско в нея. Почти всичко е изкарано добито по химичен начин. В нея няма никакъв живот. Всичко е химично. И всичките тези хранителни вещества, които са нужни на котката, за да функционира правилно и добре, като едно животно, като едно същество, липсват. Всичко е химическо обработено, всичко е концентрирано с химикали и различни видове, най-различни химикали, разбира се, за да удържат живота на тази храна, като цяло да я направят по-вкусно, да удържат живота. Но когато тази храна, нека да проблем сега в котъчкото тяло, се яде от котката, се получава едно клетъчно объркване, което аз наричам, или глад на ниво клетъчно. Защото да, има калории в тази храна, но няма хранителни вещества, живи, истински, комплексни хранителни вещества, които са нужни за един организъм да живее и да функционира правилно. И какво се получава? Котката е гладна и ще продължава да яде повече и повече и повече. И след като яде повече, разбира се, повече химикали, повече бокути са прияти, пак липсват хранителните вещества. Котката е гладна, но пък калориите идват и се получава едно надебеляване, но също така и голяма част от това наднормално тегло в котките е несмляна храна, която се дължи на боклуците, които идват с тази храна, която тялото не може да обработи на време. Така че иронията е пълна, мои скъпи приятели, защото котките, които са страхотно здрави животни, дори и те изпитват болката на нашето общество, като едем храна, която е мъртва, преработена, обработена, химикали, бокуци и липсва живота, липсва хранителните вещества. И това, което се получава е истински пример, да видим как храната, не стреса, а храната има такъв огромен ефект върху нашето здраве и върху килограмите ни. Защото котките нямат стреса, който ние имаме, битовия стрес. Говорим тук само за единствено за храната, какъв ефект има върху котките. Така че, мои скъпи приятели, този отговор не може да го отречем, защото котките, а дори и кучетата, като любимите любимци днешно време в Северна Америка, са с наднормално тегло и разболани, но най-вече котките. И от това може да се научим каква храна ядеш ти, пакетирана ли е, къде е произведена, истинска ли е, сготвена ли е, сурова ли е, жива ли е или идва пакетирана както на тази на котките. Защото разликата в качеството, да, може би има, може би не знам, не е много голяма. Мои скъпи приятели, аз съм Алекс Ю, удоволствие да вдъхновявам да живееш един живот, който наистина заслужава. Изпълнен с много радост, здраве, щастие и значимост. Защо? Защото ти наистина го заслужаваш. До утре, скъпи приятели, много обич. Чао!